Къде е телефона? Къде е Там ли е телефона? пилатора? Да. Ало, ало. Къде ходиш, бе, пингвин? Ето. Обади се на баба да дойде да те вземе. Обади се. Кажи ало. Ало, бабо. Ало. Сега аз ли? Ало. Идва. Идва. Да. Облича се и идва. Добре. Айде. Айде, говори ти. Говори ти. Говори. Говори по телефона. Ще говориш ли? Ало, ало. На колко годинки ще станеш? Найна. На колко годинки ще станеш? Я кажи. Трояне. Трояне. На колко годинки ще станеш? На колко? Ще дадеш ли ябълка?